Доби, въпреки че заради официалните порядки Саркози е в арабския свят без своята нова съпруга, любовта си, любов, бизнеса си е бизнес. Действително е така. Още повече Саркози, според мен, имаше изключително силен старт като президент на Франция. Въпреки критиките, които търпи, аз не знам с тебе, можем ли сега да преброим колко Airbus-а той успя да продаде при официалните си посещения. Той удари едно много силно рамо на френската индустрия, това е самата истина. Действително, това е показно за политика и бизнес ръка за ръка. Ние обаче рязко сменяме темата, няма как да иначе да направим преход. Защото следващите минути ще говорим за проблемите и неприятностите, в които се забъркаха наши сънародници. Не е ясно колко време ще прекарат в сръбски арест двама българи, обвинени, че в Босилеград са скъсали сръбския национален флаг и така са уронили авторитета на държавата. Първоначално беше обявено, че ще бъдат съдени по бързото производство. По-късно обаче се появи неофициална информация, че е възможно Деян Станчев и Атанас Боруков да останат около месец под стража. От ВМРО съобщиха за посвета и у нас, че окръжният съд във Вране ще изпрати мотивите за обвинението на сръбското външно министерство в Белград, а оттам те трябва да бъдат препратени на нашето консулство в Ниш. От ВМРО прогнозираха, че делото най-вероятно няма да започне до края на седмицата. Възможните присъди според законите в Сърбия са глоба или 3 месеца затвор. От ВМРО заявиха, че досега двамата задържани не са имали подобни прояви. Познавам ги добре и двамата. Моите впечатления, че са разумни, здравомислещи млади българи, нямат така изразени противообществени прояви, не са имали. Един български преподавател в Американския университет в Вашингтон от години е човекът, благодарение на когото сънародниците ни там празнуват заедно българските национални празници, участват в организирането на филмов фестивал с наши продукции и водят децата си на съботно българско училище. С Асен Асенов се срещна нашия екип Ирина Цонева и Антон Евлогиев. Тръгнеш ли из улиците на Вашингтон, трудно ще изминеш и 200 метра, без да чуеш българска реч от някой ъгъл. Близо 8000 са нашите сънародници в този район. Работят за правителството, за IT сектора, в различни институции. Има доктори, преподаватели и доста студенти. Стане ли дума обаче кой да ги събере заедно, било за празник, било за нещо друго, всички са единодушни. Асен Асенов. Той е управител на лаборатория за социални изследвания и преподавател в училището по дипломация към Американския университет в града. Специалността му са изследователски методи в областта на международните отношения. 25 са българските студенти, които учат тук за бакалавърска степен, а 4 са докторанти. Всяка година, ето тук на това място, в географския център на университета, се събираме, купуваме си пица и всеки разказва своите истории от България. Университетът е известен с интернационалния си характер и нашите студенти се включват много активно в извънучебните мероприятия. Имат си два български клуба и всеки семестър организират културни изяви. Последната била международна вечер с участието на студенти от 80 държави. Едно нещо, което най-много хареса и представя на цялата публика, беше наше българско хоро. И около 60 или 70 души студенти всъщност от публиката дойдоха и се хванаха нашото хоро. Преди 6 години, заедно с още 7 семейства, Асен Асенов създава център на българската общност, чиято основна мисия е да превръща всеки наш национален празник в повод за празненство, да подпомага приобщаването на новоидващите българи към културата на Америка и към нашата общност във Вашингтон. И разбира се, нещо, което най-много се гордеем тук, е фестивала на български филми, който организираме. За 6-та поредна година през феврари от най-добрите нови български филми ще станат достояние на почитатели както от България, така и от Америка и основният принос за това е на Асенов. С радост разказва, че едно от най-забавните неща, които често го спохождат, са срещите с български баби, дошли отвъд океана да гледат внучетата си. Почувствали се самотни в даден момент, обаче те рано или късно достигат до героя на нашия разказ. И една баба ми се обажда един ден и казва: аз съм тук от 6 месеца, не съм чувала българска реч. Чух, че вие организирате коледна вечеринка. Много ви моля да ми кажете къде мога да дойда, какво мога да направя за тази вечеринка. Това, което прави в такива случаи, е да отиде на някои от станциите на метрото, да ги качи с колата си и да ги заведе на мястото, където е вечеринката. И от този момент нататък тази баба, примерно, ще получи телефоните на други баби и започва мрежата от контакт с други баби и обмяна на опит. Най-голямата мечта на Асен Асенов е нашата общност във Вашингтон да си има скоро собствена сграда и църква.
последния репортаж в емисията предупреждаваме учениците в София, че всички, които пътуват в градския транспорт без карти и билети, рискуват да бъдат губени. Заради деца, които пътуват гратис, вече има масови проверки. Над 100 контрольори обикалят сутрин и по обед автобусите, трамваите и тролеите в столицата.